Найкрасивата от всички. Пак пия и пак ям, карам моя Hyundai. До мен е жена ми, тя винаги ме вдига. Правя каквото си поискам, всичко при мен е наред. Като се ядосам, стойте далеч от мен. Нямам нужда от никого, много съм добре. Къде е първото училище? Вие живеете там, аз давам газ там. Виж къде си ти, виж къде съм аз. Нека тази песен стигне до всички, които я познават и обичат. Парите са мои, вече не разбирам. Не искам да се занимавам, но още съм на крака. Показвам милиони, все още съм до шефа. Ауто, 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 аз съм до вас. Кажи сега. Ауто, ауто, ауто. Номер едно в TikTok. Пак пия, пак ям, карам моя Hyundai насам там. До мен е жена ми, най-красивата от всички. Да, винаги ме вдига. Хайде! Толкова от нас. Bu sözlerin Bulgarca'ya akıcı bir çevirisi şöyle olabilir.